А ти? Мария. На колко годинки сте? Аз съм на 7. И аз съм на 7. Вие сестрички ли сте? Не. А какъв празник има днес? Ден. Кой има празник? Какъв ден е днес? Ден на детето. Вие получихте ли подаръци днес? Да. Какви? Балончи. А ти? Аз сега дойдох. Добре, и ти ще получиш. Балонче ли искаш или кроки? Балонче. Чудесно. Вие ученички ли сте? Не. Ние сме първокласнички. Първи клас. Сега ще бъдете първи клас. Да. Къде ще бъдете първи клас? Аз съм в пето, тя е във второ. Във второ снова. Миха. На колко годинки си? На 4. Знаеш ли какъв празник е днес? Да, денят на детето. И ти имаш ли празник? Да. А ти си облечена като принцеса, който облече така? Мама! Какви подаръци получи днес ти? Зранчо и балон и сладолет. На колко годинки си, Ради? Аз съм на 4,5. А ти Дея? На 4. На колко? На 4. Вие сте много хубави. Знаете ли кой има празник днес? Аз. А ти? Аз. Какви подаръци получихте днес? Получих на Калинката. Какво получи на Калинката? На Калинката. Костюм. Да. Маска. Обиците и чихи и чантичката. Чудесно. А ти какво получи днес? Получих една чантичка на Барби. На Барби? Да. И манички обички. А обичките много ли ти харесват? Да. А чантичката? И на кукла. Александра. А ти? Влади Масларски. На колко години си? На 6. А ти? На 4. Ходите ли на градина? Да. Да. А какъв празник е днес? Деня на детето. Деня на детето. И кой има празник? Вие? Ти какъв подарък получи днес? Ами... Ярна коновете! Стреля се гълъби! Пушка? Да, пушка как стреля с гълъби. Аз си купих замък на Ана Елза. А ти какво получи днес? Нищо! Защо нищо още? Защото още не съм дошла! Тя сега идва! Chegar!